Здрасти, пичове, аз съм Шутър БГ. Днеска това ми е третото клипче, до сега две се пребаха. Ако и това спре, бе, трябва да се му убия. Забавно. В момента ще опитам да апгрейдна някакви други оръжия и после игра с тях. Защото още не съм играл с снайпера. И да, с това ще бъде явно снайпериста. Автоматчи. Чейте само да се апгрейдне на това. О, значи не съм имал. Increase control reduction weapon ready time Фам. When in cover problem значи това ще е. Няма си я представя за какво е, но дайте си го купим. Спасително. О, дайте си и купим. Какво си ти? Това е жестоко. Какво да е, пичове? Фата искате ли? Не? Това? Blood. Sea Snake. И аз това исках. Супер. Добре, ще купа. Не. Прецакаха ме. Тък му се зарадвах супер много. Така, дайте да започваме играта. Само ще я пак до шопа и ще я апгрейдна този път жилетката. Това е. Кои сте ветеринари да я прочетам? Добре, така ще накъсме тонче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, майка ти е тука, ти е на букука. Мъжата се скара, че видях по-нощница, бла-бла-бла, дева твоята мама. Значи е това. Така и това спадна от миналия път. О, не мога избича пари за двете. Не моля го махна. О, фак. Така, само ще сложа това. Така. Само repair and buy. Extra. Оставахме с 520 парички от 11 и нещо. О, значи трябва да цъкам тия. Значи сега ще ви покажа как играя Про, който се апгрейдна абсолютно всички оръжия за героя, с който няма да играя, защото е много умен, дами и господа. Много. Изключително много. Как мина на деня ви? Добра. Това е зле. Ама е добра. За вас. Не за мен. Точно така. Не. Шупане. Така живот. Видях шенето от Савой. Пинах малко сокче. You didn't hear that.
Искам да видя в шопа какви с тия неща. Имам при абсолютно всички в шопа неща са за такива пари. Какъв е смисъл си? Какво? Wow. Super awesome weapons. Че аз имам такова. Али? Я. Далечни разстояния не струва. Това оръжие е по-лошо от моето. Ето добре пак ли? Добре, няма да се махам този път. Вижте, имам нова икона. Но аз исках новата икона. Добре да съм стоя, асут или... О, всички са снайперисти. Аз ще съм асут. Да, каза, че съм с този. But I lied. Because I'm evil. You wanna drink with me? Окей. Между другото не знам тия проценти какво с моя XP-то. Вие за кой сте? За тях? Странно. Ще го преживея. Паре. Ами тия загоряха де плахме. Между другото, я знам как да си махна мап. О! Ари... Уе. Гледайте, всички тръгнаха. Защо не и аз? И аз имам време. Уоу, бе. Само как пада някой са. Уау! Селям. Ох, много съм... Ау! Бич. Някой забавно. В момента, докато времето почне, след минута и 50, доколкото виждам, се убиваме за кеф. О, аз имам специално амо. Това мой ли? Мой. Fuck you, мой. What the fuck, мой? Не турквай! Чарактера ми започна турква. Not good. Маму. Аз този демидж го сънувах вчера. Продукти ми дупи. Burn. Burn, bitch. Виж, че имам специално амо. Йей! Не, остана специалното амо. Мърши. Воу! I'm gonna chat. You shit. Go die in a butthole. Хола! Казах му да умре в задник. Дупка на задник. Мо някой ден за английски, дали това оправям. Сега ще му говоря на търкване. Ста. Знаех, че го няма, просто го направих така на шега. Бич? Ето пре, той е безсмъртен ли ти, ама, какво ме стреляш, имам букук. Между другото, ако ще чуете, що шепна е 12 часа вечерта гордолу и ще ми се скарат нашите, не с друго. Да, и ако това видео лагва, както бяха други. I want to build a special mama. Специално това му имаме нещо специално. If you know what I mean. Ха-ха-ха. The joke. Master. I see a bitch. Дай. Умри. Во.
Това ли е чувство да си про, което убива хора? Да, не скачайте тук долу. Днеска го опитах, умрях. Али, тъмън го видях и я го гръмна. Само гледам някакъв там на ръче, само тук. И феял. Добре, ще ги спукам този път. Убеден съм. Между другото имам, освен това радиоактивността, имам още едно, като от тия те щитчета или какво са. И е буквален смисъл щит. Ще го използвам още сега от началото, а вие какво е? Само стигнал там. Защото няма смисъл тук го използвам, че мисля, че е мултичен с него бързо. А после може да стигам до там бавно. Виждате? О май гад! О май гад, аз мислех, че съм бавен, аз съм бил супер бърз. Супер Марио се завърна. Казах ви, че той се завръща, пичове. Казах ви! Това е хак, бе! Къси ти, бе, мангал просто е! Тия само предизвика. Струши. Къде е помпата? Аз па нямам пари апгрейдна. Те сега ще ги струшим до един. Ще видят тия букуци мръсни. О. Да, 2, 3. Сега изтруши го бешам. Гледайте само, какво ще ги имам прав. Вадим най-скровеното оръжие на този свят. И ще направим като този пич. Умри, бе, Мурджо. What? Али не! Кой се осмелява да ме шу? What the fuck? Някой друг видя ли ми краката? Да ти букуците, сега ги извих. Нямам граната друга. Ще им покажам аз какво е. Сти се най-умната идея на този свят. И наистина е ум. Не е като другите. Don't joke with me. Няма следи от кучета. Ей, това куче! Куче, ела тук. Бал. Ръв. Мяу. Хо-хо. Това беше бал, мърафака. Бал. На едно кръв. Той беше на едно кръв. И все пак ме избози. Сега ще го прибия. Между другото пусна шилда, защото при малко видях, че съм някакъв. Това е някакво съм. Гледайте това как ще го мина. Бич. I'm the train in the town, bros. I'm the train in the town.
Али не с граната, не съм я видял. Иначе убих цели двама. Мисля. Да, убих двама. Единия как спомислих, че не ми лайка с нам. О, имам спешалъм. Дайте го сложим, мисля, че е по-силно. Я видим. С какво ще писа? Да, по-силно. Между другото, на този мап си няма представя каква му е целта. Просто че ми избирам хора. Мисля, че ние да владеем това те нещо. О, един е долу. Мърши. Добре, бе! С неквабна пишка ще ме убие. Я бичам мръсен долен. Те сега ще му говорим тъпкано. Искате ли? Искате. Добре. Задил съм гранатомет. Нетва! Нетва! Да си метнал най-великото оръжие и така те. What? Why? Oh my god. Да, бе! Аз те стрелям, а ти не умираш и не умираш и не умираш и живееш. И живееш! Вижте. Аз съм на трето място. Значи дал ми е 711 XP и съм получил... Да, само 30 такова. Супер. Имам още игри. Между другото на игра получах някъде по 11 000, не знам откъде. Вижте, само тук правя само... Не. What the fuck, някакъв е преди мен. Двама са преди мен. Ще го изчакам той да умре, между другото. В гръб! Ти ба мата, нали имах някакъв мъж баня... Кучко, те сега те бах мамичката просто. Те сега ги изнесли и заклянат се. Не се заклянат. Вали ме гранатата и виждаме митобурата пред нас. Така. То е наш. Значи от готините. От куба на готините. На готините. Точно така. Ние сме готини. Така ще легам като не при малко. Давай! Почна се отчаивам ни да откачам. Така те, вадиме гранатомета. С други думи гранатата. Аз съм гранатомет, защото хвъргам гранати. О, самата истина, пичуе. Умри от гранатата е. Али, цигани не ми избега от граната. Ти е бът циганската май... Не му е бът. Тогава майка ти да умре циганска мръсна. Не, че нещо, ама просто мразя цигани. Добре, ако сте българин, кой българин не мрази циганите? Но честно говориме. Да, знам, че ти ще кажеш. Така. Кой така, че не мрази циганите, има само две решения за него. Или не е българин, или да знам.
Видях един там. Кучето умира, кучето умира. Кучето... О. Fuck, you piece of dirty shit. Oh! Headshot, bros. I mean, пичуе. Тия по мене ли стреля, бе? Виж отгоре в горния ъгъл. Остават само 48, 47, 46, 45 секунди. Ако го задържим, още 45 секунди. Ако го бяхме задържали, щехме да поверим. Но не, за какво да го направим? Глед как свърга гранати. Ха-ха, бич. Воу. Това се избушвачия. Избушвация. Да метнеш грана. Пич умря, защото не ме кефеше. Ау. О, право in his dick. You piece of shit! I didn't tell you! То не го видях. Ега ти букулка. Ама бих цели двама. Та не ми е толкова гадно. Оня като е видял, че съм го бил в една работа, дали се е смял. Аз че е спукан смях. Да разбера, че някой ви е гръмнал в една работа и да умре толкова. Нормално. Знам какво си мислиш. А какво мисли мене? Какво си мислиш? Мисля, че почти щях да убия моя. What the... Избутал го се счита. So funny. Толкова е смешно, че не ми сме. Victory! Bitches! Последно място. How could this happen to me? How couldn't I see? I did my mistakes. Сега като свърши играта, директно спирам видеото. И това беше явно You're now assault level. Wow. Я да видим новите неща. Бой. Окей. Имаме бая пари. Я видим някаква нова картинка. Не. Някое ново нещо. Искам само да вия кои... О, това е само 5000 и такова. Не, че ефтино, ама. Как викам, това е само 5000 и такова. 6... О, ти е само по 600. Timed Hit, Timed Frag, Meta Smoke, Impact Hit, Impact Frag. Човек, няма сега представя какви с тия неща. Моята граната е тата, само че ще си взема е тата път. Ще си взема толкова броя. Само си ги поставяме.
bitches. Добре, това беше от мен.